50-60 гигабайта. Иначе играта е към 30. Просто. Защо торент е толкова много? Торента е 20 гигабайта, защото има DLC после. То се тегли с DLC. Това 30 гигабайта ли? Откъде теглиш? От рутракера. Скапания Steam RIP е dogshit и повечето неща нямат торент, а пък Steam Unlocked е даун. От вече 2-3 месеца е даун и не мога влезна. Чай, видим. Ако няма си го стигал от Фитгърла просто. Ох, явно. Там го има, да. Аз шумата. Защото и на нея нямаш О, да, банката е такова. Мисли, че това го прави с Bloodborne щитните. И викам, аз първо ще играя Bloodborne, после ще играя Black Myth Wukong. И трябва да се купи, той знае ли, че трябва да се купи Black Myth Wukong? Да, той знае и вика, ще си я купя. Да не стане като с банката знае ли, че е япар? Това е друго. Няма хакнато, какво казваш? Владислав го няма. Това ще купи си играе 2 пъти, ще се изгубя много и няма влезна. Да. Стока, че просто трябва да влезнеш правилния такова, бе. Фитгърл, да не те хакнат. Защото той има много. Правилния съм намерил от такова, от един Reddit. Анджа дори не мога да разбера къде е в момента. Не разбирам нищо по-скъпа на екрана. То мог да знам. Май за пръв път да. Моя папа пък не реши. Да се иде. Давай, Дали пак сайза тук е 35 гигабайта. Май не съм на тук Роск. Наляво си. Къде го е? О боже, не съм видял той. Добре, вече абсолютно не виждам прайза. Кой се завърна? Андрей, кой ти има? Влади!